Money, I need you. Money, I need you. Money, I need you. Money, I need you. Дай mi a bag. Влязохме в таверната, извикаме шефката, караме в офиса да й направя компреса. Влязохме в таверната, извикаме шефката, караме в офиса да й направя компреса. Ако искаш мила компреса, аз ще ти направя сомангеса. Ако искаш мила компреса, аз ще ти направя сомангеса. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Гъци, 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 бе, гуше, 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 бе, търтак, паки, паки, пак, търтак, дай ми я пак. Пия си ракията, шефката ми звъни, ела Гошо, чопа ми хвали. Сядам си в квартирата, пия си ракията, шефката ми звъни, ела чика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Гъци, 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 бе, гуше, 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 бе, търтак, паки, паки, пак, търтак, дай ми я пак. Ако знае жена ми моите секси игри, моите секси игри, ще ме изгори. Ако знае жена ми моите секси игри, моите секси игри, ще ме изгори. Гъци, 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 бе, гуше, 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 бе, търтак, паки, паки, пак, търтак, дай ми я пак. Тя каква си?